Здравейте хора, аз съм Симона и в днескашното клипче се извинявам, че косата ми прилича на плашило. Шегувам се. Днескашното клипче е любимци за месец юни. Съжалявам, ако през видеото се промени светлината и съжалявам, че си спипам косата, но ме дразни. Днеска ще направя, днеска не мога да говоря. Ще направя любими продукти за месец юни. Да, съжалявам, сложих си гердан само за клипа. Да не си помислите, че ще ходя някъде. Само за клипа си го сложих, да проведе някаква обстановка хубава. Да, само за клипа, пеперутка. И да, нека да започваме с клипа, защото мисля, че ще стане 3 века дълъг. Така, надявам се да ви е интересно, нека да започваме с клипа. Първо ще започна с козметичните продукти. Започвам с шампуана на Garnier Ultra Duo серията. Ще говоря малко по-тихо, защото климатика е пуснат и ще го спра. Спря го. Шампуана на Garnier Ultra Duo серията. Моя е с зехтин, маслина, зехтин, оливие. Да, така изглежда. Къпе се с него, тъй като и майка ми и баща ми си къпе с него, тъй като аз не използвам вече детски шампуани. Текстурата е все едно си сипали олио вътре. Любим, да. Затова не го обичам само, защото изглежда, че са сипали олио вътре. Но не е шампуан за суха крехка коса. Моята е суха, моята е крехка, моята не се разлесва лесно. С това този шампуан много ми помогна. Съжалявам за светлината, ако се промени, но съм също слънчевата светлина. Сето прозорец. Съжалявам, че спивам косата, но ми е нервно. Не знам защо. Следващото нещо, което ми стана любимец, е Деоспрея на Балея, който е Деоспрей Фреш от DM в Ловеч. На разпродажа от 2,29. Така е, 2,30. Изглежда 200 мл. Доста е хубав, приятен. Другите миризми имаше череш и бъс, което беше отвратително. Манго и праскова, което беше още по-гадно. Това според мен е най-хубаво. Както казах в предния клип, не в предния, ами в някои от предните си клипове, някой ще каже: ух, чига, как може да се избереш обикновен дезодорант? Защо не взеш череща и бъза? Отвратително беше. Дори вие сами ще се... Не мога да се сетя с думата. Имам четки. Те са ми любимците ми. Четки от Ловеч. Нови. Така изглеждат четките. Има четка за сенки, четка за руж, четка за вежди и две четки, които не знам какво да ви правя. Четем в коментарите тези четки за какво са, защото в предния клип никой не ми написа, но сега ми напише. Имам напоследък във всичките ми видеа и по принцип юни месец съм с този дезодорант на Виолета. Снимам клипа за втори път и се чувствам малко странно, защото пропуснах доста неща. Денс, така се казва самия парфюм от Ивето, от първия Славмил. Имам слънцезащитен крем на Бочко 50 фактор, водостойчив, мирише на море, за 0+ месеца, новата опаковка, без парабени. Наистина мирише на море. Майка ми не дава да използвам
на Биодерма, тъй като е много скъп. Не, че това не е скъп, ами то е 20 лева една стотинка нейния, моя е 5 лева и 75, нещо от сорта. И да, използвам го от 6 юни и е много хубав. В момента съм с него. Любимеца ми след лъкчистителя на Форте, лъкчистителя на Лили, който е зелената опаковка. Предполагам, че всеки е виждал лъкчистител. Да. Напоследък този месец съм с гланца на Олаф, който е много хубав. Почва да ми става горещо. На Himalaya Herbals. В момента съм с него с какаово масло. Напишете ми в коментарите дали има с кокосово масло. Значи има само с ягода и с какаово масло. Днес не мога да говоря. Моля, не ме хейтвайте, абстрахирайте се. Baby Lips, Pink Milk от Dr. Rescue с ментол, от Ивето, много як. Защото той ми е любим. Карче ми от няколко дена. И свършихме с козметика, преминаваме към други неща. Първото нещо е тази гимна, която моята госпожа ми я подари. Много е хубава. Тези слушалки, които са с Габриела Василева, ако сте запомнили така, или Миньони 11 милион. Имаме еднакви и ги спечелихме от Playground, тъй като тя си прави рождения ден там и прати. И събрахме общо едни слушалки. Тя взе черни, аз розови. Да. Разтягат се. Общо в Playground в Молварна, на последния етаж. Общо едни слушалки струват 2350 точки и ние събрахме 5000 точки и с останалите 300 си взехме ключодържатели по 50, по 100, по 70, по 20 и така нататък. Да. Продължаваме с храна. Обичам глупости за ядене. Elephants. Залепила съм ги с тоничица, за да не изсъхна. Elephants, мисля, че всички са яли Elephants. Тези са с сол. Това е 95 стотинки при нас. И Fish Crackers. Те са 60 стотинки при нас и са много хубави. Също така, любимото нещо ми е Mason Jar вече от 6. Пия по 5 ми. Пия, казах ви, днеска не мога да говоря. Пия, ако съм вкъщи, на 5 минути от него. Да. Има и такива с, това да е сламката зелена, това да е зелено, това да е синьо, сламката да е синя, но те са за 2,50, а пък този е за 2 лева. Аз как да си взема като на Зори и лето има същото. Или на Жив. Да, в описанието ще пише нейния канал. Ако не съм забравила да го сложа, моля, кажете ми в коментарите. Преминаваме към тема книги. Yes! Книги. Тайния ми дневник на бухалчета от Jumbo, естествено. С химикалка и ключове. Няма да отварям. Книгата, която баба ми я купи за 1 юни и не съм я прочела, а трябва да я прочитала. С старогръцки легенди и митове. Една страница на ден. Не знам защо показвам. Яка е. Още не съм попълвала много в нея, но първите страници съм. И която взех от библиотеката, Българска народна митология или фолклор, както искате го наречете, която ми е задължителна в новото училище. Така, сега също така любимото ми нещо е лаптопа ми, който не се вижда. Да. Абстрахирайте се. Ето го. Ето го. Тук. Тук. И списанията ми Браво, които са във второто Париж.
Любим сериал. Сой Луна, естествено. Любим филм, който гледам. Вкъщи. Не съм гледала, но нямам любим филм, но имам любим сериал, казах вече. Любим песни, те са само 3 на брой. 4. Бомбон на Ера и Стрефи, дали това любов на Криско. От Сой Луна имам 2, Валиенте и Алас. И да, хора, това беше клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте един thumbs up и се абонирате за мен. Също така, любимото нещо ми е себе си. И да, дайте thumbs up и се абонирате. Напишете ми долу в коментарите въпроси за Q&A и очаквам съвсем скоро казарма на Кръстопът. И да, чао от Мъци!